Българската индустрия няма да пострада от подобни набези, това заяви министърът на икономиката Богдан Богданов след проверка в ВМЗ Сопот. След взривовете в оръжеен склад край Карнобат, държавата започна проверки на всички предприятия във военната промишленост. Не само в държавните, но и в частните. Версии за взривовете все още няма. Те ще бъдат изяснени след приключване на огледите. На този етап не се изключва нито една версия за взрива. Чувате ли версията за атентат в Карнобат инцидента, когато се прокрадна така тази сутрин? На този етап не може да изключваме никакви версии, защото все още не сме започнали огледа на местопроизшествието. След като се направи оглед на местопроизшествието и се поставим фактите и обстоятелства с миналогодишния инцидент, тогава можем да правим някакви паралелни изводи. Няма в момента потенциален риск за производството, то работи на максимален капацитет. Разбира се, това, което е необходимо да се направи, е да има един по-добър синхрон между държавата и между бизнеса. Трябва да се актуализират и мерките за охрана. Трябва да се знае, че ние в момента работим в една много по-различна ситуация от това, което е било преди. И там, където установяваме наличие на дефицит от къмто мерки за сигурност, ние ще предприемем всички необходими действия, така че да повишим нивото на сигурност от къмто чисто технически системи, и които касаят охраната на тези заводи, както и физическата охрана на тези предприятия. Мотивите за поредния палеж в оръжеен склад на Емилиан Гебрев са ясни за него, каза самия той пред Евронюс България. Аз моя версия винаги съм имал, но тя не е меродавни водещи, има български специализирани органи. Знаете, че има информация, че може би са така включени разузнавателни служби на чужди държави в тези процеси. Ние трябва да имаме надеждни данни, за да си свършим работата. Няма никаква причина да се отнема лиценза, тъй като в случая те си изпълняват техните ангажименти. Това е частна фирма. Гебрев намира прилики между този случай и случая от преди точно една година. Според него обаче не бива да се търси връзка с предоставянето на помощ от страна на България към Украйна, защото атаките са започнали много преди това. Притеснително, според него, е, че резултат от разследванията години по-късно все още няма. Силно искам да вярвам, че най-накрая ние ще започнем да си защитаваме страната и държавата. Ако си защитаваме страната и държавата, ние като част от тази страна и държава и ние ще бъдем защитени. Да защитаваме от кого и срещу какво? Да не се случат ето такива неща. Това е голям, първо, стрес за населението, второ, ето да кажем, и ефирно време, средства. Слава Богу, че няма какъвто и да било смъртен случай, слава Богу, че няма каквото и да било замърсяване. Това са изключително важни неща и не бива така с лека ръка да се подминават и да се забравят. Междувременно днес започват проверки на сигурността на държавни и частни военни предприятия. Те бяха разпоредени от премиера академик Николай Денков след взрива в склад за боеприпаси край Карнобат.